Зух, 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 зух. Браво, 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 айде. Дай, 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 дай. Браво, кучето. Браво, кучето. Дай, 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 търси. Сух, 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 сух. Браво, бе. Зух, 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 зух. Стой. Стой. Такс. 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 Дай, дай, дай. Зух. Зух. Браво. Браво, так си. Браво, так си. Браво. Браво на момчето. Браво на момчето. Браво на момчето. Къде? Къде? Дай, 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 дай. Къде? Так си, къде? Ето, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Браво, дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Штук, тук, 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 тук. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Браво, момчето. Браво. Дай, кос. Дай, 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 дай. Браво, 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 браво. Дай, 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 дай. Браво, момчето. Дай, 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 дай.